Здравейте хора, в днешното видео ще играем с ето този герой. Да започваме на ето такава игра да сте готино. Ето го моят герой. Тук отзад можем и друг герой да си изберем. Опа, ланка. Ето. Но аз съм си избрала най-хубавият герой. Да. Ето. Така, добре, сега да започваме така. Ще бъдем в моят свят. Най-готиният свят за мен. Така, добре, да започваме. Ако се чуете, защо говоря толкова тихо, просто не трябва да викам. Цял ден ще бъда навънка. Вече пътувам към един басейн и цял ден ще викам и да имам глас. Те неща май сами се появяват. Защото това е тук и тук не ги бях сложила. Няма нищо. Може би този кон? После ще го набия. Ето, това ми е телевизора. Сладко папагълче и моят роман. Опа! Нищо. Чакай бе, аз написал ли съм? Трябва да го махам вече. Трябва да го напиша и тогава. Стикате. Аз ще правя на страница. Ето, готово. Така, сега да я оставя и тук. Някой друг път ще напиша. Така. И моят любим календар. И прететата ми и масата ми за хранене. Да, днес ще си направя останалата част от дома и вторият етаж. Така, добре. Сега само да си оставя нещата. Масата и така, това. Така. Направила съм си доста карти, защото ако някак се закупя да се намеря домът, но все пак не ми трябва, чакай. Да, книгата ми е сложна. Да сте я маха. Идеално. Ето и моето сладко папагавче. Това е канал 3 по този телевизор и е любимата ми маса. Най-любимата. Бамбуковата. Но все как да седна, отдев бях седнала, ама просто е така шпута. Добре. Сега мисля така. Значи аз пък кошар да търся бе. Да, сетих се стълби. Така мисля да направя ето такива стълби, ама розови, защото се пасва с моя дом. Може да е тук до календара. Да. И да махна най-сетне. Просто ще си махна всичките пердета. Много ми тормозят. Може да избирам от картини и прозорци. От пердете прозорци бих избрала просто прозорци. Ето така се вижда по-готино. Можеше и розово стъкло, но още не съм ги отключила. Не, че не съм ги отключила, просто така. Значи сега ето гитар. Просто нямам розово. Тоест имам, но не знам просто. Ето. Къщата ми е такава, защото много ми харесва този дизайн. И е доста готин за мен. Ще се сложа и до тук, даже и 3, така. Тричките може да сложа една ограда. Жалко.
То там отдолу може да бъде банята даже. Аз мислех да направя втори етаж, но после като реших да направя клип и казах, хайде сега няма само да показвам селото, даже това е село, в което живея, няма да показвам само скучното село, ще покажа какви нови неща ще правя в моят дом. И така, селото ми наистина е доста скучно. И да сложа някакви... Ще сложа... Не знам и аз кой да сложа. Ще сложа такива. Идеално. Деспасито. Така, добре. Не знам как изглежда, но според мен е добре. Може така да направя. Идеално. Така, така се вижда залезът. Супер. Така и е тук. О, лама. Ей, лама. Къде си се запътила, ма? Даже мога да я. Тя се страхува. Чакай, сега ще набяваш няколко пъти. Още два пъти. Тя да ви кажа нищо не ми дава, което е за мен голямо разочарование. Ето ми го градът. Да. Сега ще ви покажа, ето тук имаме кончета и макар кончета, които аз съм ги завързала до кравите. Лагерният ми огън. Любимият ми папагал. Просто това е другият ми неговия брат. Ето тук си сядам, когато си искам. Езерото пълно с делфини. Очакайте. Добре. Ето тук масите скоро. Ето този човек вече продава нещо. И кралят. С неговият папагал. Ето. Той тук гледа селото. То нищо да ви кажа направи. Той е просто един манекен, но аз го ползвам като крал. И да, ако беше просто нормален жител, той ще избяга. Така хора, добре, с това завършва видеото. Чао хора, до скоро!